Друго значимо събитие в княжество Монако е третото издание на Конгреса по дентална медицина Imagina Dental. Начален старт на Конгреса бе даден в четвъртък сутринта в Конгресния център Грималди Форум с официално посещение на държавния министър Мишел Роже и със съветника на правителството в сферата на социалната политика и здравеопазването Стефан Валери. Като се започне от зъбните протези и се стигне до скенера, преминавайки през 3D принтерите, Imagina Dental ще посреща до събота включително професионалисти и студенти и ще разкрива пред тях най-новите цифрови технологии. Конгресът, който се провежда за трета поредна година, отвори врати в четвъртък в Грималди Форум. Когато Конгресът стана факт, решихме чрез него да покажем явно на зъболекарската индустрия, че новите технологии 3D, CAD, CAM, лазерите подобряват значително всекидневната практика на зъботехника, на зъболекаря-хирург, на зъболекаря и спомагат за чувството на комфорт у пациента. Целта на тази годишното ни издание е да дадем информация за бързата еволюция на тези нови технологии и най-вече да запознаем зъболекари и зъботехници с тях. Държавният министър Мишел Роже и правителствения съветник Стефан Валери посетиха изложбените зали на Конгреса, щом като Конгресният център отвори врати. На тази годишното издание се очаква да присъстват повече от 500 професионалисти, а изложбената зала бе умножена по 2. Целите, които си поставихме, бяха постигнати. Умножихме по 2 броя на изложителите, участниците също се удвоиха и това е повече от обнадежаваща за развитието на Конгреса тенденция. Най-модерните цифрови технологии предоставят днес повече прецизност в работата на зъболекаря и се грижат за комфорта на пациента. Те предполагат най-точна диагноза и по-бързо лечение.